скъпи приятели. Приятът. Добре дошли, изглеждате прекрасно. За мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли в Попитай Тенчев 2. 18 февруари 2023 година в очакване сме на новия сезон на Формула 1. Видяхме се с част от вас преди по-малко от половин година, през есента, когато отпразнувахме 23 години списания в ОПС-1. Сега сме в навечерието на 74-тият сезон на Формула 1, 24-та година на Клуб ОПС-1 и всички се надяваме, естествено, да се видим и до година, когато ще отбележим четвърт век. Днес всички вие участвате в Томбола, като наши специални гости на това събитие. Наградите първата акумулаторна стъргалка за автомобили Еди 4, любезно осигурен от Керхерт България. Втората реплика на автомобила на Шарл Люклер от сезон 2022 в мащаб 1:18, любезно осигурен от Shell България. Би било интересно, ако се падне на някой почитател на Макс Верстапен, разбира се. Един секрет бул, две шапки на Льюис Хамилтън, които от своя страна пък биха били интересни, ако се пак паднат на почитатели на Шарл Люклер или на Макс Верстапен, и оттам нататък автокаталог 2023. Да не губим време, сцената ще бъде ваша да задавате своите въпроси и те ще бъдат насочени не към кого да е, разбира се, а към моят колега и приятел и легендата на Формула 1 в България, инженер Иван Тенчев. Завете и от мен. Това са наградите, които ще изтеглим в някакъв момент. Току-що ми ги дадоха. Добре дошли на всички. Благодаря, че дойдохте. Благодаря за интереса, за подкрепата толкова много години. И надявам се, че ни предстои един много интересен сезон. Много трудно избрахме дата за тази среща, която искахме да направим още миналата година. Решихме да е преди тестовете, просто защото няма никакво време между тях и началото на сезона. Все пак всички коли преди това вече са представени. Можем да си поговорим за тях. И естествено, за всичко това, което ви интересува, свободни сте да задавате всякакви въпроси. Още веднъж ви благодаря за това, че сте тук. Сцената ще бъде ваша, разбира се, но за да може да открием дискусията, Ванка, в този период от годината, сега по-специалното за новия сезон е свързано с това, като че ли самите тестове, които са направени сега, като формат, противно на предишни години, сега ще има само в един период, ще имаме тестовете и те ще бъдат една седмица преди новия сезон. Така че на база на това, което видяхме сега като представяне на автомобилите, като новите конфигурации, като новите решения, какво можем да очакваме от отборите преди тестовете, преди началото на сезона? Значи със сигурност не можем да очакваме онова, което се е случвало в миналото, някой от отборите да успее в седмицата преди началото на сезона да направи някаква радикална промяна в колата си, да ни изненада с нещо много-много различно от това, което вече е било видяно или на представяне, или дори на двете седмици изпитания, които обикновено бяха в Барселона. Просто няма да има достатъчно време, нито един от отборите, макар че, пак казвам, не е изключено някой вече да готви детайли, които да видим в тестовете или дори в началото на уикенда. Цялата идея на събирането в такава много близка във времето дистанция между тестовете и първото състезание е свързана с опита да бъдат спестени усилия на екипите, да бъдат спестени ресурси, защото всички реално заминават следващата седмица за Бахрейн, ще останат там, много малка част от екипите ще се връщат в Европа и ще заминават отново. Автомобилите ще бъдат готови и просто ще бъдат допълнително подготвени за началото на първенството. Така че това е идеята. По какъв начин всичко ще се реализира, много интересно, защото това ще бъде пък един уикенд, реално с три допълнителни дни тестове спрямо това, което традиционно сме свикнали. Би трябвало всеки да се адаптира много по-добре към Сахир. Сега от тук насетне, как после ще се променя целият сезон, предстои да видим, защото след Джеда, след така началото на сезона, след Австралия, ще има една много сериозна пауза. И може би от Баку ще видим, както примерно от Макларен обявиха вече, ще видим реално техния същински автомобил за новия сезон, защото ако някой не е успял нещо да довърши, сега в началото на първенството, после ще има една голяма пауза през април, когато трябваше да е Гран-при на Китай, да се коригира и вече за
така пролетната фаза от шампионата да бъде с променен пакет. Какво ти направи най-сериозно впечатление като нови решения в автомобилите, които бяха представени? Значи, в най-общо казано, можем да кажем, че в голяма степен отборите в средата на класирането следват традиционно решения, които са заимствани от шампионите от Red Bull. Примерно кутиите на радиаторите на повечето автомобили приличат в огромна степен на Red Bull, най-вече като форма, не толкова на входа, колкото в задната част, спускането на въздуха към пода. Това е най-общата характеристика. Голяма част от отборите просто следват и онова, което са имали в предходния сезон. И предвид бюджетните ограничения, просто са пипнали тук и там някакви конкретни зони, в които да подобрят представянето си. Очакваше се колите да започнат да си приличат малко повече и това наистина е факт. Реално най-различният автомобил от всички останали остава Мерцедес. Ферари също запазват твърдо своята концепция, която е различна от тази на Red Bull. Някои ги следват, но в по-малка степен от масата, която тръгва след Red Bull. Това е класически начин, по който се развиват колите тогава, когато има една радикална смяна на правилата и след това всички започват полека-лека да приличат повече на лидера и да следват неговите решения. И в този ред на мисли е съвсем логично да се очаква, че отново следва Red Bull като че ли да задава тон, особено в началото на сезона. В голяма степен очакванията са точно в тази посока, макар че Red Bull реално не са показали автомобила си така, както останалите го направиха, както Ferrari, както Mercedes. Смята се, че предимството, което те успяха да развият в хода на миналогодишното първенство, е достатъчно голямо, за да им даде превъзходство дори сега в началото на новия шампионат. След това обаче с тези сериозни ограничения, които те ще имат в развитието на автомобил от гледна точка на по-малкото време в аеродинамичния тунел, по-малкия брой изследвани детайли в CFD симулациите, останалите би трябвало да ги настигнат, ако базата, от която тръгват, е добра. И под останалите в най-голяма степен, разбира се, се разбира Ферари и Мерцедес, което би трябвало да направи шампионата наистина много-много интересен. Дори Red Bull да имат известно превъзходство в началото на първенството, първите състезания, за които сега говорим. След това и тази пауза през април да помогне на другите да бъдат по-близо. Още повече, че ще имат натрупана информация от началото на шампионата на три доста различни писти, защото Сахир, след това Джеда и след това Мелбърн са различни трасета. Предвид факта, че миналия сезон от 22 състезания, само 5 от тях всъщност не бяха спечелени от автомобил на Red Bull, как да тълкуваме това решение при Мерцедес и при Ферари за това по-скоро да се задържат върху концепциите, които имаха в края на миналия сезон? Мисля си, че това е наистина много интересен въпрос, но в някаква степен Майк Елиот онзи ден, когато представяха Мерцедеса, даде следния отговор, че ако Мерцедес бяха се отказали напълно от концепцията си от миналия сезон и бяха възприели, примерно, философията на автомобила на Red Bull, това значи да започнат много по-назад. Да стартират реално година след като съперниците им вече развиват тази философия на автомобила с тези кутии за радиаторите и всичко останало. Още повече, че според Мерцедес техния автомобил като потенциал има абсолютно неразкрити възможности през миналата година. И сега с промяната в правилата, колкото и тя да е малка в сравнение с други години, те би трябвало да използват много по-добре ресурса, който тази философия с тесния корпус на автомобила, с много прибраните кутии за радиаторите, може да им даде. Защото подовете трябва да са много по-стабилни от миналата година, да няма тази вибрация в конфигурацията на колата. Освен това, трябва да бъдат повдигнати с 15 мм. Сантиметър и половина, нали, на пръв поглед изглеждат незначителна промяна във височината спрямо асфалта, но всеки милиметър води до 300-ни загуба на скорост тогава, когато колата се повдига. Значи приблизително половин секунда
всеки един от автомобилите трябва да е по-бавен тази година, само заради това повдигане с сантиметър и половина. Това е добра новина за Мерцедес, защото при тях проблема идваше от това, че имаха контакт с пистата, подскачането, което много ги тормозеше, заради което загубиха много време да развиват автомобила като цяло. И това беше само един от проблемите, защото те имаха проблеми с окачването и се надяват, че сега всичко това ще бъде вече доста по-добре работещо и в някаква степен тази концепция, която те имат, която пък в симулациите, които са изследвали още миналата, дори по-миналата зима, в аеродинамичния тунел дават по-добри резултати, то много по-добри резултати, ще могат да реализират по един, нали, видим и на пистата начин. Те стигнаха до едно много добро ниво в края на миналия сезон, примерно в Бразилия. Реално бяха с най-бързи автомобил. И смятат, че сега с всички направени корекции би трябвало да са много по-силни и да използват този потенциал на концепцията. Ако това обаче не стане, защото Тото Волф се застрахова, че и това е възможно, тъй като да, окей, миналата година всичко изглеждаше страхотно, но на пистата нещата не се получиха, то те ще се откажат, но това ще бъде много тежък удар за тях. Що се отнася до Ферари? Ферари имаха в една най-малка част от шампионата най-бързи автомобил. Просто би било нелогично да се откажеш от това, което имаш като база и да тръгнеш в посоката на твоите съперници при тях. Реално има едно развитие на цялата концепция, на едно допълнително изчистване, нали, чисто в аеродинамичен план, примерно на потоците, които отиват директно към задното криво. При всички останали отиват ниско-долу, при тях отиват високо. Да го изчистиш още като конфигурация и да решиш най-големите проблеми, които си имал, които са свързани с задвижването. При тях, в крайна сметка, се оказа, че работните режими от един етап в шампионата са били свалени с толкова, че те реално са губили 30 до 50 конски сили, нали, което е доста сериозна загуба. И когато тази зима започнаха да се получават такива съобщения, как Ферари с 30 конски сили по-силен автомобил ще имат по-силен агрегат, всъщност тези 30 конски сили са достигане до 100% работа на двигатели от миналата година, тъй като те бяха доста под тази стойност. Другото, което Ферари трябва със сигурност да реши, е проблема с максималната скорост. И когато човек погледне автомобила им новия веднага, нали, първото нещо, което може би му прави впечатление, е носа, нали, който не стига до върха на предния елемент на предното криво, а стига до втория елемент. Има един слот между двата елемента, който се използва най-вече за да се намали челното съпротивление. И те оттам ще търсят малко повече максимална скорост, плюс по-силният двигател. И това е, което трябва да направят, за да са достатъчно конкурентно способни. И вече следващия голям проблем, който трябваше да решат, е работата с предните гуми. Сега за тях, също както при Мерцедес, има една добра новина извън самото собствено развитие. И това са гумите Пирели, които предните трябва да работят много по-добре тази година. Те имаха проблеми именно с тяхната работа. Имат промяна в геометрията. И от тази гледна точка наистина би трябвало силите да са доста по-изравнени. Още повече, че Ферари наистина в една обиколка миналата година бяха с най-бързата кола. Те имат 12 по-позиции. Или от 22 състезания. И наистина беше много правилно това да продължат в тая посока и другите сфери, които те трябва със сигурност да бъдат много по-силни тая година, са елементите извън самата техника, т.е. управление на отбора, управление на процесите в него, управление на стратегическия отдел в много по-висока степен прецизно и контрол над пилотите по един нов начин. Сега дали Фредерик Басьор ще се справи с тези много тежки задачи пред него. Предстои да видим. Погледнахме върху водещите три отбора, но да погледнем и върху останалите и като че ли от това, което видяхме като представяне на автомобилите, Алпин направиха особено впечатление така с, може би, да са един от автомобилите с най-чувствителна промяна, поне от това, което видяхме като картина. Затова, какво можем да очакваме от партньорството на Естебан Окон на Пиер Гасли? Значи, Алпин като техника действително имат отново един доста променен
автомобил, но те и миналата година състезания за състезания промениха най-много колата си. Значи те кутии за авиаторите, примерно, които има при тях с в някаква степен близка конфигурация до Ферари, но всъщност различна, пак с канал вътре около кокпита, но който слиза надолу. Сега се възприема от част от съперниците. Мисля си, че Алпин наистина бяха наясно още миналата година и при тях какво не е наред. Примерно водната помпа трябваше със сигурност да се смени, за да няма тия проблеми, които ги изпъваха. Не знам дали точно те са фаворит за това да станат отново четвърти. Може би, тяхната идея, тяхната цел е да са по-близо до топ 3, дори да се опитват в някакви състезания да изпреварят останалите. А кои други отбори виждаме в тази група? Макларан, за съжаление, не започват по най-добрия начин, поне от това, което видяхме до тук, защото те, самия Джеймс Ки и Андреа Стела, признаха, че ще покажат реално колата именно в Баку, защото са видели решения в развоя на развойната дейност на колата, които не са били в състояние да произведат. Други, които изглеждат силни, са Астън Мартин, които ще се борят със сигурност с Алпин. В някаква степен може би Алфа Ромео също, макар че при тях ръководството, цялата промяна, която предстои предвид факта, че ще бъдат погълнати от Ауди, според мен ще дават едни не съвсем позитивни резултати на пистата. Когато един отбор се трансформира вътрешно, това винаги си личи. Назначаването на нови хора, окей, Андреа Зайдъл реално няма да ръководи отбора, той ще бъде само взвода, за да подрежда пъзела за това, което трябва да бъде този тим тогава, когато се прекръсти в Ауди. Алфа Таури може би ще бъдат в малко по-добра позиция от миналогодишната, следвайки в по-голяма степен решения, които взимат от Red Bull. Но доколко в крайна сметка ще бъдат по-силни резултатите им, предстои да видим. Така че за сега поне от това, което виждаме като конфигурация на автомобилите, изглежда, че по-голямата част от отборите в средата са подходили по-скоро консервативно. Хаас също, например, с един автомобил, който изглежда доста леко променен. Те ще разчитат на опита на двамата си пилоти да спечелят малко повече точки. И вече зависи от това кой по какъв начин, нали, ще развие самия сезон, защото тая година ще има доста повече възможности за малки стъпки, с които да се подобриш при малките разлики, които има между отборите. Уилямс също би трябвало да са в една малко по-добра кондиция от тази, която беше миналата година. Поне не са толкова зад останалите. Засегна темата за пилотите. Ако до сега разгледахме отборите, от чисто пилотска гледна точка, кои са тези двойки състезатели, върху които ти би поставил акцента преди началото на сезона? Аз мисля, че всички пилотски двойки са много интересни тази година. Значи, в Ферари, например, миналата година изглеждаше една доста добре хармонична двойка състезатели между Сайнц и Люклер, които обаче бяха в неизгодната позиция да имат автомобил, който има твърде много проблеми. В Мерцедес картината беше същата. Сега, ако една от тези коли е в състояние да спечели световния шампионат, отношенията между пилотите няма да са същите. Това е просто исторически погледнато, винаги е било така. Ще има много повече напрежение, особено ако пък са в една евентуална позиция някой да стане световен шампион. Същото се отнася за Мерцедес. Според мен там също ще е много интересно как ще се развият събитията. Изглежда, че в Red Bull също няма да е толкова спокойно, най-малко, защото след това, което стана в края на миналия сезон, Перес не е толкова, как да кажа, благоразположен към Макс и към целия отбор, още повече, че той е към края вече на кариерата си. И според мен ще направи състезания, в които да изяви себе си по един малко по-различен начин от този, който виждахме в предходните две години. При останалите отбори картината е почти същата. Изключително интересна ще е френската двойка в Алпин. И двама състезатели, които се познават от годините в картинга. Между другото, мисля, че трябва специално да кажем, че не случайно отвън са и тези картинги. Всички започват с картинга. Това е най-важното нещо в крайна сметка.
Благодарим на нашите партньори, на Любо за това, което е показал. Всеки, който иска след това, може да говори с него, да се запише, да коментират различни възможности за развитие на картинга. Така че те двамата от тази най-ранна възраст са съперници. Никога не са били в някакви, кой знае колко прекрасни отношения. Сега, независимо от това колко силен ще опин, при тях според мен ще има много искри. Защото, окей, те казаха, че всичко е туширано, но Гъсли идва от групата Red Bull след толкова много години, абсолютно амбициран да покаже, че е подценен, че не е показал на пълния капацитет на таланта си. Двамата спечелиха по една победа. Двамата имат по една победа и изобщо ще бъде страхотно интересно да се разглежда техния двубой. Чисто личностно, семейно имат една дълга история. Останалите отбори, може би, мисля си, че най-спокойно би трябвало да е при Гюнтер Щайнер, защото той разполага с двама вече много опитни, много сериозни хора, които са преминали през страшно много фази на своята кариера във формулата. Един е на 30 години, другия на 35 години. Колата със сигурност няма да е претендент за световната титла, така че там нещата изглеждат по-спокойни. Уилямс също мисля, че е ясно изразен лидер, Алекс Албън, и един млад американец на Сърджент, който трябва да бъде до него. Така че това е. Но големите отбори не изглеждат много стабилни от гледна точка на подреденост по отношение на приоритетите на пилотите. Окей, в Red Bull наистина картината не подлежи на никакво съмнение, но Перес си мисля, че ще бъде малко по-различен от този, който помагаше толкова много в последните две години. Поглеждайки исторически, може би това е един от сезоните, в които да можем да кажем, че и самата среда във Формула 1 е изключително конкурентно способна. Някакси много назад, простете, много назад във времето трябва да се върнем, за да може да имаме толкова конкурентни двойки пилоти в толкова много отбори. Така е, защото формулата е изключително важна цел за достигане на милиони хора по света, нали, милиони деца. Мястото в нея трябва да бъде защитено по всеки един възможен начин. И всеки уикенд ти си в едно огромно изпитание, за да доказваш пред света своите качества. Няма никакъв компромис, няма нито едно гарантирано място. Дори мястото на Строл, или пропуснахме тази двойка, която също ще е много интересна, Алонсо и Строл. Просто и то не е напълно гарантирано, защото първо Лоренс Строл каза в лицето на Алонсо, че всъщност негов идол е бил Михаел Шумахер, особено в битката между Шумахер и Алонсо. Със сигурност е така, но въпросът е, че сега вече ли тази в някаква степен детска история остава на заден план. Той трябва да се бори всеки уикенд за това да е по-бърз от Алонсо, да печели точки, да развива колата и така нататък. Това е много интересно. В същото време отбора наистина е в сериозна степен контролиран от баща, но не само. Значи, ако той няма тези резултати, които да са наистина близки до Алонсо, просто може да се раздели с Формула 1. Независимо от факта, че баща му е шеф и в някаква степен мажоритарен съдружник, макар че вече дела му в Астон Мартин е толкова голям. Там, примерно, саудитците от Арамко имат много сериозно влияние и да видим как ще се развият нещата и в този отбор. И преди да дадем сцената на нашите приятели, последно да затворим така основните теми преди началото на новия сезон с Никола Цолов, разбира се, и с новината, че беше вече официално обявен като част от Академията на Алпин за това, че предстои неговия сезон в Формула 3. Усилията, които вложи през миналия сезон в Формула 4, бяха много високо оценени и за всички ни е особена радост за това, че той ще има възможността за това да се представи на все пак толкова високо равнище. Не, това е изключително хубава новина за всички, които обичат автомобилния спорт в България, неговото развитие, неговия талант. Те са великолепни. Това, което лично мен винаги ме поразява в него, е адаптивността му и бързината, с която той успява да накара
всяко едно нещо, което се движи, да се движи бързо. Значи картинг, Формула 4 миналата година, помните първите стартове, той имаше проблеми, примерно с стартирането, защото просто не бе стартирал по тези процедури, които има в едно в болиите с едно място. Колко бързо свикна, след това двубойте, научаването сега. Формула 3 е много по-високо стъпало, много трудно му е. Със сигурност да свикне с тези автомобили, по-големи, по-силни, по-тежки, с пилоти и също себе си, които не са в първа година, не са в първите си километри. Сега резултатите обаче са добри, защото окей, 11-та позиция, да речем, средно или там 11-ти, 18-ти, 11-ти в трите дни, при 30-ти на пилоти, това са чудесни резултати за някой, който за първи път се качва в колата. Отбора, в който успя да намери място, е солиден, в смисъл не е най-добрия, най-фаворит в момента, но е добър тим и всички просто искат да му желаем успех. И таланта му е съвършенно безспорен, просто трябва да успее да го реализира максимално и максимално бързо, защото няма време. Просто за да върви напред, при положение, че всяко едно участие, всяка една година струват гигантски пари, които в крайна сметка трябва да бъдат намерени, за да се качиш на следващото стъпало, трябва да преминеш максимално бързо напред. Но просто му желаем успех, наистина. Това е, за мен е най-хубавото нещо в българския автомобилен спорт от много години. Неговото участие и това, което той прави. Жоро Димитров в Англия също, между другото, той остава малко в сянка. Окей, той не е толкова блестящ като изяви. Много му е трудно, но също е много талантлив състезател. Английската формула 4 бори се в много конкурентна среда. Да, по-тежка. И на него също му желаем успех с целият екип непрекъснато. Добре. Това беше от нас за сега. Сцената е ваша, който има въпрос. Да, има хора с микрофони, който иска да дига ръка и ръка. Задава въпрос. Здравейте. Здравейте. През последните седмици се говореше за идеята за увеличаване на отборите на стартовата решетка и имаше доста за и против едно такова решение в бъдеще. Какво мислите вие по въпроса? Да, наистина е така. Формулата става изключително популярна, особено в Съединените щати. Парите, които тя вече генерира като приходи, са колосални. Това, което направи Netflix за популяризирането на Формула 1, е наистина изключително важно за цялостното ѝ развитие. Американският пазар е огромен. Приходите, които Формула 1 като структура има, се увеличават главоломно и при положение, че според настоящите договори, които има между участниците в спорта, 10-те отбора, от една страна FIA, от друга страна и FOM, от трета страна, 60%, даже приблизително почти 70% отиват за тези отбори. Сега, ясно е, че с бюджетните ограничения, които от друга страна се налагат, ти в един момент можеш наистина да имаш печеливш бизнес, участвайки във Формула 1. Нещо, което доскоро беше абсолютно невъзможно. И всички големи отбори бяха свързани с големи компании, които можеха да инвестират във Формула 1, най-вече за да се рекламират. Но самия отбор като структура нямаше как да е печеливш. Нали? Мерцедес, примерно, харчеха по 350 милиона. Даже последно 357, майче беше. Red Bull по същия начин. Което сега няма как да стане при положение, че бюджетния лимит е 140 милиона. От които ти можеш в огромна степен да вземеш така, централната част от бюджета ти да се формира от това, което идва от ФОМ, независимо на кое място си се класирал, дори си 10-ти. Сега при влизането на 11-ти отбор, това значи, че взимаш по-малко парче от баницата, нали? Независимо дали си шампион или си последен. И това е основната причина отборите така доста сериозно да се противопоставят на влизането на Андрети или на който иде друг. Но, от друга страна, за самия спорт е важно и хубаво да се разширява и броя пилоти и броя екипи, които участват в него.
Някога във формулата нямаше никакво ограничение, стигало се до 40 отбора, примерно, които участват, че имаше преквалификации. Да, за да могат да се подредят пилотите на стартовата решетка, за да стигнат до квалификацията. Изобщо с цялата структура на спорта обаче беше друга, но беше много по-евтино да участваш. Сега това е така един сблъсък много интересен на различни гледни точки за това дали Формула 1 трябва да се отвори или тези 10 отбора да станат още по-богати и по-силни. Нали? Те, примерно, съветват Андрети да купи, да речем, Алфа Таури, което окей, нали? Ред Бул вече след смъртта на Матешиц може би не са толкова ангажирани, не биха искали да са толкова ангажирани. И така да се запази броя на участниците. От друга страна, обаче, наистина би било по-хубаво за спорта да има повече отбори. Но целият казус се свърза с пари и с това, че отборите не искат да намалят своите приходи за сметка на това да пуснат още един конкурент. Нали? То няма колкото и да е различен този конкурент. Сега, в крайна сметка, ето Алпин са готови да предоставят за движещи системи на Андрети, в случай, че той влезе. Нищо, че Андрети пък влиза с General Motors, нали, което е също много странно. Нали? Ти ще купуваш двигатели от френска компания, а влиза с Cadillac. Cadillac, какво точно ще представлява, също е интересен въпрос, нали, в този проект. Но за мен е, би било хубаво наистина да се отвори още. Още повече, че американски отбор, това значи вече допълнителен интерес от американците към формулата. А това само по себе си е добро за всички. Нали? В крайна сметка, ето сега Liberty, купувайки формулата за 8 милиарда, което изглеждаше някаква супер страшна цена, нали? 4 милиарда платиха и плюс още така разсрочени още 4 милиарда. Сега в момента Саудитска Арабия, нали, фонда там и останалите негови спътници, сателити са готови да платят 20 милиарда, за да вземат формула. А те не я продават. Значи, те очакват още по-големи приходи. И естествено, Андрети, който е свързан толкова добре с автомобилния спорт, вижда тази среда, това цялото развитие. И не само Андрети, впрочем и други. И казват, окей, защо тук вече е изгодно. Тук вече е окей да участваме, защото ние няма само постоянно да търсим пари. Просто ще печелим пари. Цялото това предприятие ще е на плюс. Защото, примерно, Хас беше на път да си тръгне. Защото Хас, производител на металорещи машини, човек е изключително мощна индустриална групировка, но в един момент това, което трябваше да даде, за да участва в Формула 1, не излизаше като сметка. Окей, той оборудва с своите машини почти всичко на Stellantis в един момент. Това беше сделката с Ферари. И за него като баланс на похарченото за Формула 1 спрямо това, което получи от тях, плюс двигателите на Ферари и всичко останало, излизаше. Сега вече за него това предприятие може да излезе на плюс, така както е примерно отбора му в NASCAR. Тук е Мико, може да го питате там как се финансират нещата. Американците просто имат това разбиране за спорта, че ти участваш в нещо и трябва да печелиш от него. Ти не можеш да го правиш просто така, дори и само заради реклама. И да видим как ще се развият нещата, защото според мен ще ги пуснат. Просто ще направят промени, които дори с тези 200 милиона, които те трябва да платят като първоначален депозит, да ги разсрочат, по един или по друг начин да ги интегрират в спорта, което ще бъде хубаво. Може би тук е и търсенето на този баланс за това, доколко влизането на Андрети може да даде добавена стойност на Формула 1, като популяризиране на интереса към спорта, особено в щатите, и оттам генериране на още повече приходи за спорта и оттам разпределение на средства към отборите. Да. Точно така. И те задават този въпрос. Нали? Ако Андрети влезе, какво ние ще спечелим повече? Трудно е да се калкулира, но според мен ще спечелят популярност. А и са внимателни за това да се избегне онзи сценарий от преди над 10 години, когато също имаше три отбора, които бяха с заявка за това да влезем в спорта. Един от тях беше USGP, да. 2009, ако Испания Рейсинг. Испания Рейсинг, да. Също. Но тогава всъщност Мак Мозли беше още президент на FIA, той искаше да наложи този бюджетен таван и при тези ограничения в бюджетите те да влезат. Те не успяха да прокарат
ограничението на бюджетите и тези три малки отбора, които бяха допуснати до участие, без да плащат каквито и да е допълнителни такси, всъщност загинаха, защото просто нямаше как да се състезават с останалите. Много благодарим за въпроса. Темата е ваша. Здравейте на всички. Аз първо бих искал да поздравя всички фенове на най-успешния отбор във Формула 1 с днешната дата, 125 години от рождението на Енцо Ферари. И имам един въпрос към инженер Тенчев. Той е свързан с това как виждате развитието на отношенията между Red Bull и Honda този сезон с оглед на обявеното партньорство между Red Bull и завръщането на Ford. Дали това би допринесло за някакво напрежение вътре в отбора? Да, абсолютно резонен въпрос. Мисля си, че Honda със сигурност няма да са така дори емоционално ангажирани с успехите на Red Bull тук насетне. Защото, правилата са много стриктни за предстоящия сезон. Дори, примерно, няма да може да се променят горилата и маслата на съответните отбори, така както това се случваше в миналото. Тоест, Honda, това, което изпраща към Red Bull, то ще се запази приблизително по същия начин, със същите качества, които имаше и досега. И ако, примерно, Mercedes, Alpine и Ferrari са много по-ангажирани с това да подобрят представянето си, при Honda няма да има това желание, и то не само тази година, и следващите три сезона до влизането в сила на новите правила. Интересно е по принцип какво... Така че това е минус за Red Bull, но те нямаше и по какъв друг начин да обявят това, което предстои от 26-та година. Интересно е и друго. Honda е отбор, който е заявил участие след... Т.е. производител заявил участие след 26-та година. И сега въпрос е с кого? Значи Red Bull преминава към Ford и ще прави реално при себе си в това ново предприятие Powertrain, което изградиха. Там има 350 души, които назначиха. Те са изключително добри специалисти с страхотни възнаграждения. Една голяма част от тях взеха от Mercedes. И тези хора вече работят по това, което е задвижването за 26-та година. Като Ford в огромна степен много малко чисто технически ще допринася за това, което ще се получи там. Но на времето, в крайна сметка, Ford направи най-голямата си инвестиция в автомобилния спорт, давайки пари да се разработи Cosworth. 100 000 паунда Ford дава на Cosworth, за да се направи този двигател, който спечели най-много победи в цялата история на Формула 1. И всички знаят, че това е двигател Ford. Ford Cosworth. Нали? А той реално си е английски двигател, правен от Cosworth с финансирането на Ford. Сега по същия начин те вероятно ще прехвърлят някакво ноу-хау от електрическите си автомобили към това задвижване, което предстои да направят. Но всичко трябва Red Bull сами да си направят. Honda, когато те са ангажирани с изграждането на задвижваща система, влиза в сила целият капацитет на най-големия производител на двигатели в света. С цялата японска технология, с всичко. Окей, не винаги се получават нещата и не веднага. Или спомняме си какво стана с Макларан. В интерес на истината, хората не си спомнят, че Honda, влизайки примерно 84-та година във Формула 1 с предходното поколение турбодвигатели, с които после Уилямс доминираха, Макларан доминираха, те започнаха много хитро с малки отбор на Спирит. Стефан Йохансон караше една кола, в дъното на колоната натрупах опит и тогава направиха тия супермотори, с които Месъл, Пике и Прости Сена биеха. И според мен сега е наистина много интересна тяхната реакция от тук на сетне. Какво Honda ще направи? Ще участват ли изобщо? Защото те, бидейки, заявявайки своето участие за 26-та година, те имат право да влияят и върху някои промени в правилата. Ако купят отбор, за тях също се говори, че могат да купят Алфа Таури и да си го направят Honda. Но това значи още и още инвестиции. Дали Honda, която иска да прави само електроколи, ще е склонна да ги направи,
Никой не знае. Какво ще е настроението в борда, също не е ясно, защото предходното ръководство... А това е променливо. Да, предходното ръководство каза, край ми излизаме от форма 1, махаме се. Миналата година, когато се смени борда, казаха, ние сме идиоти, нали, печелим световния шампионат и не пише никъде Хонда на това, което ние сме произвели. Го направиха, брандираха състезанието в Япония. До 26-та година какво ще се случи, не е много ясно, но ако те искат да са на ниво 26-та година, те също трябва да работят по развитието на това, което има в момента. Но за Red Bull отношенията им с Honda просто според мен ще бъдат много служебни, много така съвсем спокойни, но няма да има тая химия и тази сърдечност, която имаше в предходните две години. Защото те в един момент наистина почувстваха, че успеха им зависеше от това, което Honda им даде. Сам миналата година се говори, че реално Honda беше с най-добрата задвижваща система. Като общи характеристики, нали? Не като примерно максимална мощност само или като консумация на гориво или нещо подобно. И Ferrari като начална фаза на развитието бяха категорично с най-добрата задвижваща система. След това обаче някои промени, които направиха, ги свалиха надолу и те свалиха режимите и вече отидоха под японците. Сега, какво точно тази година можем да очакваме? Трудно да се каже, но разликите при всички случаи между задвижващите системи са много малки. Успехът зависи от това, което си направил отпред, шасито. И начина по който го използва. Защото и Алфа Таури имаше Хонда миналата година. Или Уилямс имаше Мерцедес. Но не е само самата задвижваща система. Но ще имат проблем сега. Самото представяне на Red Bull в Штатите, в Нью-Йорк, също беше много, как да кажа, силно концентрирано върху Форд, което Хонда няма как да са много доволни сега, но такъв е варианта, защото те имаха подобна оферта и към Хонда. Казаха, окей, Хонда имаха възможност. Имаха да го направят, да. Порше, там историята мисля, че стана ясна за повечето хора, които се интересуват. Порше просто искаха да вземат половината от отбора, без да направят същите инвестиции и общо взето само базирайки се на половината разработка на задвижващата система, което Red Bull в един момент видяха, че всъщност не е изгодно за тях. Благодаря за въпроса. Следващо. Частично отговорихте на въпроса. Всъщност щях да питам дали Red Bull не са се опитали да блафират Honda, предлагайки на Porsche и виждайки Porsche колко са силни сега в сезона в Формула E. И също така всъщност какво ще прави Honda наистина, ако няма как да развива двигател за след 26-та година, следващите 3 години. Това щях да питам. Не, Honda просто трябва да започне да развива двигателя, ако иска да участва 26-та година. Тя да работи по... Те всъщност проектът е съвсем различен, защото приблизително ако сега електрическата част, нали, това, което идва от батериите през мотор-генераторната група е 160 конски сили, значи новия проект е да е 350 кВт, също 350 кВт, т.е. 460 и колко конски сили трябва да идват от батериите, от електрическата част. Толкова, колкото идват и от двигателя за вътрешно горене, което е съвсем различен проект от това, което имаш в момента. Няма да има мотор-генератор, който е свързан с турбото, където сега е голямата игра, защото в момента има два мотор-генератора. Единия, който е между турбината и компресора, тока, който той създава, отива в батерията и се добавя цялата тази енергия към това, което отива към коляновия вал. В следващия формат това отпада. Ще има само един мотор-генератор и този проект е различен. Тоест, ако Honda ще участва 26-та година, тя трябва активно да работи в такава програма. Поне за сега, не знам, не съм видял някъде да има подобен тип съобщения. По принцип, японските журналисти са много коректни. Те знаят винаги повече от това, което публикуват, но има там все пак едни списания са по-скоро в такъв електронен вид,
където може да се намери такава информация, но поне за сега аз не съм видял Honda да работи по нещо за 26-та година. Какво точно ще правят? Трудно ми е да кажа, не знам. Но е факт, че наистина пък се записаха, че ще бъдат участници. Не, че това ще им донесе някаква глоба, ако се откажат в последния момент. Здравейте. И първо благодаря, че правите всичко това за нас, за читателите и пред малкия екран. И за прожавате да го правите все така хубаво. Благодарим и ние. Благодаря. Няколко въпроса така ми изникват в съзнанието в момента, като слушах. Не засегнахме, може би, един от важните въпроси за това дали FIA по време на състезанието ще мери с еднакъв аршин нарушенията, които последните едно-две състезания така постоянно коментираме. Този е прескочил тази линия на този завой, онзи и онази и така нататък. Ако позволите още един-два въпроса. Да, разбира се. За финансовите ограничения, Хорнер беше споменал, че сертификатите се получават с март месец за предходната година, дали са си спазали. Тоест всички нарушения ще касаят с една година по-късно развитието на автомобилите. Това дали е така точно, че не е много ясно. И последния въпрос е за Ферари. Те смениха Матия Биното, който може би по-рано трябваше да го сменят, но не смениха стратегията и стратега в лицето на човека с това сложно име. Руеда. Да. Руеда. Дали ще има някаква наистина реална промяна? Защото малко е болно. Дори за не фен на Ферари, но просто е болно тяхното представяне, при условие, че имаха най-добри автомобил миналата година. Благодаря ви. И нека отзад напред. Да започнем от Ферари. Да, от Ферари. Значи, онова, което каза включително и онзи ден, когато представих новата кола в Маранело, на пистата, наистина едно класическо представяне направиха Ферари, това, което каза Фредерик Васьор, новия им шеф, е, че той в крайна сметка ще изчака известно време, за да види как протичат всички процеси в Ферари, без да уволнява никого, без да търси отговорност. И тогава, евентуално, ще прави някакви промени. Просто дава се още един шанс, реално, на всеки един член на този екип да защити позицията си, в това число и Инаки Руеда и целия стратегически отбор от 40 души, те са дори повече от 40. Сега, според мен, в това има логика. Наистина, той не иска да започва с сериозни промени. Дава им още една възможност да подредят по-добре начина си на работа. Значи, това, което той също спомена, е, че трябва да се проверят още веднъж всички системи за взимане на решение, всички процедури за взимане на решение, за едно или друго действие, което се извършва в отбора. Според мен Биното направи голяма грешка, не назовавайки проблема в стратегически отдел и изобщо в избора на стратегиите, защото той опитваше, както Тото Волф, да защити хората си. При Тото Волф никога не се посочва никой с пръст и не се казва този или онзи е виновен. Било то пилот, Джеймс Валс или който и да е. Значи, в това отношение той промени цялата култура във Ферари. В смисъл във Ферари вече нямаше този страх, че случва се някаква грешка или ти правиш някакво по-смело решение, примерно в технически план. И след това всички те посочват с пръст и казват, то не проработи. То не върви, защото еди кой си направи. Нали? Това е примерно как да кажа, една от причините да си тръгнат част от хората в миналото в отбора. Тоест той защити отбора, но тогава, когато в един момент се виждаше, че те имат проблема, те имаха проблем с стратегията, той дори не го назова. Нали? Ако Тото Волф има същия проблем, той ще каже, ние сега ще проверим още веднъж целият начин на взимане на решения. Евентуално ще разместим позициите на някакви хора, т.е. Руеда може и да не бъде уволнен веднага, но ще бъде преместен в нещо друго, което прави. Отговорността няма да пада върху него. И нещата ще се получат. И това според мен беше най-голямата му грешка, заради която той плати много скъпо. Защото тогава, когато всички виждат, че имаш проблема, ти казваш, не, нямам проблем. Те и Мерцедес правят грешки. Но Мерцедес правят една грешка, ти правиш 10, нали, едновременно. И това в някаква степен е така много...
Според мен много основна причина и за раздялата с отбора, защото той до последно смяташе, че този подход ще бъде защитаван от борда. Не стана така. И в един момент той видя, че вече мнението, общественото, настроението в Италия, че тифозите в целия свят е срещу него. И затова общо взето отстъпи. Сега, как ще действа Васьор е много интересен въпрос. Значи, този ред на мисли, как оценяваме този ход за това, че той бе назначен за шеф на Ферари и не започна веднага с действия по това да изчисти, най-образно казано, стратегически отдел? Значи, аз мисля, че това, което си говорихме преди малко за Ферари, за колата им, важи в пълна степен и за отбора. Ти имаш една прекрасна база. Колата им миналата година беше наистина изключително добра. Тя може да стане още по-добра само с малки леки корекции. По същия начин работа на отбора. Значи, отбора може да заработи много добре с малки леки корекции. Без да променяш нищо, няма да се промени нищо. И ти трябва да пипнеш нещо. Въпросът е как да го направиш, така че да се получат нещата. И сега, Васьор с огромния си опит в автомобилния спорт, в всичко, с много по-ограничени функции той. Той дори се води и менеджер, той не е с позицията, която имаше Биното. Но според мен, поне в така първия период на управлението на отбора, той действително ще даде шанс още веднъж всички да проработят, сами да напаснат и да намерят тези проблеми, които ги спъваха. Това се отнася и в отдела за контрол на качеството, защото и там имаха много сериозни проблеми. И тогава вече да се намеси и евентуално да размести някакви фигури. Сега дали това няма да е прекалено късно, никой не знае, дали няма да загубят още един сезон, но той няма друга възможност. Защото ако той тръгне сега да прави някакви резки движения, да променя отбора и нещата не се получат, той си тива. Просто при него пък въобще няма да има никакви сантименти за това, че е от 25 години в Ферари, че е работил с Михаел Шумахер или нещо друго. Той просто е един наемник, който тези имат в момента, който трябва да свърши нещо. И да видим как ще се случат нещата. Цялото ръководство на Ферари е много различно от това, също, което имаше в миналото. Значи нито Джон Елкан е Маркионе, нито Енцо Ферари. Бенедетто Виня, един много интересен човек в момента има в ръководството на Ферари, за който се знае много малко. Той реално се води президент на Ферари. Този човек идва от съвсем различна индустрия, от електронната индустрия. Значи, той е измислил един сензор в Nintendo. И такива неща. Развива един съвсем друг тип култура в Ферари изобщо, защото Ферари ще прави електрически коли и така нататък. Този човек трудно може да оцени както Биното, така и Васьор. Но той в един момент трябва да го направи. Според мен те отново силно ще се влияят от общественото мнение. Така че Васьор нямаше как да направи нещо веднага, още повече, че вероятно той няма и готовия човек, с който да замени шефа на стратегията в Ферари. Ако той го имаше в Алфа Ромео, да речем, последните няколко години, да го изтегли и да го премести. Нали? Няма никой да откаже да отиде в Ферари. Така че да видим как ще се развият нещата при Ферари е много интересно, наистина. Имат отлична база. За мен беше огромна грешка, че уволниха Биното. Точно сега. Значи беше грешка, че го назначиха, но сега беше още по-голяма грешка, че го уволниха. Че го назначиха на тая позиция. Защото те трябваше да запазят Аривабене, който да води политиката, всичките интриги, да управлява пилотите с малко по-твърда. Как да си запазят да Биното, шеф на технически отдел, защото Биното е супер силен. Окей, ето сега вече той веднага има оферта от Ауди. Сега как ще се разбере обаче с Зайдъл? Защото Зайдъл ще бъде големия шеф. Ако сложим Биното като технически директор, той ще свърши добра работа. Но ако иска да заеме мястото на Зайдъл, както се случи с Аривабене. Така че това е много интересно. Да видим. Ферари просто са в една
пак така ключова година, защото ако нещата не потръгнат, и те ще се върнат много назад. Тя почна да изграждат всичко от начало. А имат прекрасна база. В момента наистина имат кола, имат изключително добри пилоти, имат отбор, който работи добре, но трябва да си изчистят нещата. И ако бяха оставили биното още една година, според мен тази, той вече беше абсолютно наясно как да оправи нещата. Макар че колко да беше наясно, значи миналата година, като почнаха да питат пилотите кой да, каква стратегия да изберат, и това беше най-ясното доказателство, че те не са наясно с това как точно да го развие това състезание. Не знам. По другите въпроси... Конкретно по въпроса на джентълмена за също известна тема с решенията на рейс контрола в хода на състезанието. Мисля, че ти като юрист можеш да си по-компетентен. Аз не знам да има някакви промени в това нещо. В смисъл по отношение на взимането на решения. Сега, има голямата полемика за това как на пилотите ще бъде забранено да носят украинското знаме на главата си или да си обуват световете на дъгата. Хамилтън да прави едно или друго послание. Вчера майче имаше разяснение по въпроса от ФИА, което е безумно. От друга страна всички казват, окей, ма това е ваша, това е нашата платформа, гледат ви милиони хора, вие си правите личните послания. Направете си ги някъде другаде. Но за самите правила, като ограничения на пистата и подобно изчистване, не мисля, че има някаква промяна. По-скоро това, че сега вече рейс директорите ще са с една година опит, малко по-ясно, може би, трябва да бъдат задавани тези преди началото на уикенда инструкции, къде, как да се минава и да бъде по-ясно на всички хора, в крайна сметка, кое е легално, кое е нелегално. А и разписан кодекс все още няма, така че абсурдно да очакваме някаква радикална промяна, защото това е основната тема, в крайна сметка. Да, основната тема, но тя и в футбола е така в момента. Нали? Кое, за кое нарушение, какво получаваш? В формулата има някои нарушения, за които има ясно написани критерии, други ползват има прецедент. Други са много, много разтегливи. Включително ето сега и за бюджетните ограничения, за които също стана дума. Значи, окей, бюджетните ограничения, които бяха въведени, за които Red Bull получиха наказание миналата година, за това, което е станало през 2021 година. И всъщност ще влияе на шампионата им през 2023, евентуално и за 2024 година, нали, малко. Сега, ако някой е направил нарушение миналата година, това ще бъде обявено от това, между другото, Бин Солоен, новия шеф на ФИА, го обеща, че няма да се чака до октомври месец, когато всички си подадат документите до края на март, за това какво са харчили и как са го харчили миналата година, някъде до края на юни ще има вече ясно така изразени становища на ФИА, дали всичко окей, или тук или там има някакви проблеми. Трудно е и това да се разглежда от ФИА, защото първо това значи огромен набор от счетоводители, от хора, които разбират от тази материя, с които ФИА не разполага. Това са едни нови правила, които ти трябва те първо да разбереш добре. Защото при Red Bull, колкото имаше вероятно умишленост в действията да похарчиш повече пари, толкова имаш и в някаква степен, може би, неразбиране на правилата. Защото ти имаш едни точки, които можеш да тълкуваш и така и така. Те затова не стигнаха и до съд. Те се съгласиха един вид извънсъдебно. Окей, сбъркали сме. Даваме ви тук 7 милиона, вето не са никакви пари за тях. Но това е нещо, което според мен е тази следващата година трябва да се изчисти. А вече самите наказания, това, което каза Траян, трябва да има и много по-ясен наказателен кодекс. Значи, превишил си с 1 милион, това, превишил си с 5 милиона, това, превишил си с 10 милиона, махаме те от шампионата за миналата година. Край. А не е ни 5 разтегливи сценария, които имат и различна степен на наказуемост. Абсолютно, не, те плюс това има една граница под която и над която. Ама то е едно 100 хиляди да си превишил, друго да си превишил 3 милиона, нали? Просто е разлика. И това са неща, които то винаги ще го има. Не може всички такива ситуации да бъдат предварително описани. А и на предишното събитие си говорихме за това, че и според теб
това и съвсем целенасочено се остава като... Това да, това вече е следващото. Винаги се остават възможности, с които ФИА да по един или по друг начин да влияе на шампионата, нека така да го кажем. По времето на Бърни нещата си бяха много ясни. Тръгна един напред и почваме чрез неговите други приятели, които ръководеха технически отдел в крайна сметка на ФИА. Единият беше главен механик на отбора на Брабан, другият беше тим шеф, които ръководеха технически екип на ФИА. Но не знам, наистина е много интересно как в тази посока може да има някаква промяна. Ще бъде любопитно да наблюдаваме как ще се промени и дали ще има наистина по-добър ред по време на самите състезания. Сега в правилата има една, примерно, нова точка, която разглежда подреждането на стартовата решетка, което е важно. Там е написано вече много по-ясно, че когато да не стане това, което ставаше на Монца, като си смениш задвижващата система си отзад, нали? Зад всички, които имат някакви други наказания. И тогава би трябвало това да се поподреди малко. Останалите елементи също. Фундаментални промени, т.е. Не, фундаментални почти няма. То правилата за тази година почти няма промени. Нали, огледалата са малко по-различни, но горивото е също интересно, защото там има едно ново правило за охлаждането, което може да окаже някакво влияние, но няма да промени генерално картината като разпределение на силите. Благодарим за въпросите. Темата е ваша. Пейте. Има и... Як? Двама... Okay, да. Здравейте. И аз имам два въпроса, ако позволите. Те са най-де по-кратки, надявам се. Първият ми въпрос е, според вас, дали има вероятност след 2026, след промяната на правилата, да има по-дълъг период на нагаждане и една идея по-малко интересни състезания, имайки предвид, че има повече конструктори, които произвеждат двигатели и по-малко обем от данни, които получават съответно, защото има по-малко коли с тези двигатели. И втория ми въпрос, малко по-конкретен, според вас, има ли място за Даниел Рикардо в някой отбор като титуляр, имайки предвид сегашното положение в Red Bull, или въобще извън Red Bull като цяло? Благодаря. Благодаря. Значи, първо за 26-та година, темата е много интересна, защото тези, които се смятат за нови производители, ще имат време, по-дълго време и по-големи бюджетни ограничения. При производителите на задвижващи системи също влизат в сила едни ограничения. Тези, които са нови производители, сега тук е много интересен въпрос, дали Ford ще бъде нов производител, т.е. Powertrain, и ще има възможност да изследва и развива повече задвижващата система от Ferrari, които са стари производители. Нали? Тук е най-интересна игра. Идеята по принцип на цялата промяна е да се изравнят силите и да стане много по-интересно. Значи, американците, взимайки формулата, винаги са се стремяли да направят така, че шампионата да е оспорван. Да има поне два отбора, които да се конкурират. Как точно ще контролират близостта на качествата на задвижващите системи, честно казано не знам, но има в момента варианти, при които те пак, чрез правилата, това за което си говорихме преди малко, да се опитват да изравнят качествата на задвижващите системи и оттам насетне да направят първенството наистина много интересно. Що се отнася до Даниел? Разбира се, че има. Той, Нико Хюлкенберг, се връща, дето беше забравил, че някога е бил пилот във Формула 1, така че просто при всички случаи варианти има. Кевин Магнусен миналата година също се беше разделил със спорта. Много жалко е това, което се случи с Дани, защото... Въпросът е, доколко би паснала подобна роля на Рикардо предвид всичките му амбиции, които имаше в кариерата. Защото при Хилкенберг и Магнусен не можем да кажем, че те бяха достигнали до нивото на очакване, което имаше към Рикардо. Честно казано, очакванията се коригират прямо това, което ти се случва. Ти не можеш да се бориш, виждаш, че нямаш никакви резултати, каквото и да направиш, нещата не се получават. Окей, сега с Макларена той си беше труден за каране и за Ландо, но сами Ландо, нали, казва, че се надява сега колата да бъде много по-удобна за контрол на предната част, нещо, което много мъчеше.
Даниел. Не знам. В крайна сметка, мисля си, че позитивната настройка, която той има в главата си, го води към това да се чувства добре и тази година. Значи той ще бъде абсолютния шоумен в падока, още повече, че няма да е много ангажиран с тренировки и с какво ли не. Просто ще бъде освободен и според мен ще бъде наистина много приятно да се общува с него. Всякаква работа ще свърши в симулатора, по-трудно ми е да кажа, защото примерно си мисля, че Мик Шумахер наистина ще работи от сутрин до вечер в Мерцедес за успеха на отбора. Макар, че и неговата роля ще бъде по-скоро на посланник по време на уикендите, но все пак в другото време той ще се старае да се докаже. Даниел, не знам, според мен по-скоро той се опита да се запази в падока и да търси всяка отворила се възможност за това да замени някой от пилотите. Примерно при един конфликт в Астън Мартин или в Алпин да вземе някаква позиция веднага. Просто наистина много жалко за него, че се случи да попадне в кола, която е толкова неподходяща за неговия начин на каране. Благодарим за въпроса. Видях джентълмена Дана, четвърти ред. Здравейте на всички. Благодаря за тази възможност. Формула 1 обявиха, че от 2030 година натам ще са карбоново неутрални. Мислите ли, че това е възможно и как ще се случи това? Много хубав въпрос. Да, абсолютно сигурен съм, че ще го направят. Значи те са вече в една фаза на развитие. В списанието ни, което излиза в електронен вид, миналата година мисля, че направихме един материал точно за това върху какво работи примерно Пади Лол. Пади Лол, който помните всички, беше технически директор на Мерцедес. Значи той работи точно върху 100% синтетично гориво, което е въглеродно неутрално или с така някакъв минимален въглероден отпечатък, който е много по-малък от онова, което се извлича като въглероден двуокис от атмосферата, за да се произведе това гориво. В него няма никакъв петрол, т.е. няма нищо, което да е добито и направено, рафинирано по стандартния начин. Става дума за горива, които се съставят от различни компоненти и които при горенето си в двигателя с вътрешно горене отделят почти нулеви въглероден двуокис с емисии. Това е възможно. А това, което прави Пади Лол, по което работи и Porsche в момента, са наистина страшно интересни технологии. Те изсмукват въглероден двуокис от въздуха с едни огромни вентилатори. В Чили е този завод, той вече се строи. След това разделят въглеродния окис от кислорода. Кислорода се връща в атмосферата, въглеродния окис го запазват и го съчетават с водород, който изличат от водата от океана и с фотосинтеза разделят водород и чист кислород, който също отделят в атмосферата. И след това правят съответната молекулна верига, съчетавайки водорода с въглеродните окисни звена. И могат да направят всяко гориво. Значи керосин, мазут, каквото искате. И това нещо вече работи. В смисъл, това е един от пътищата изобщо за развитие на индустрията. Особено на транспортната индустрия, в камионите, на самолетите, защото не могат да са електрически. Няма как всичко да е електрическо. И формулата точно в тая посока върви. Тези горива, които стават първо, нали, примерно сега в горивото в момента, което използва вече 10% имат етанол, и то пак всичко направено по възможно най-екологичен начин, да достигнат 2030 година до използването само на такива горива. Значи те имат двигател с вътрешно горене, но с такъв тип гориво и електродвигател. 50/50 за движещата система трябва да доставя сила на движение. И това нещо ще даде, как да кажа, поглед и внимание на целия автомобилен бизнес. Другия път, по който примерно Алпин, Рено, респективно предлага да се върви, е използването на водород. Значи Алпин вече работи много активно по
водородни двигатели. Не, че и преди нямаше, но сега вече сме, нали, 21 век, второ десетилетие и така нататък. Това също е алтернатива. Тоест може вариант да има и да са на водород. Или да изберат. Може да си с синтетично гориво, може да си с водород. Ти си решаваш. Важното е да не излиза нищо в атмосферата. И това ще бъде страхотен успех за Формула 1. Това ще качи още по-високо. Защото те пак ще са локомотива на цялата автомобилна индустрия. Състезание с двигатели с вътрешно горене, само че с синтетично гориво. Както беше и с електрификацията, плъгин хибридите и всичко останало. Да, нали, Формула Е, виждате, тя не може да събере тая популярност по принцип електрическите автомобили, особено сред почитателите на автомобилите и на автомобилния спорт, трудно пробиват. Нали, окей, те имат друга публика дори, но това е, което прави формулата и аз съм сигурен, че ще успеят. Значи, има и още нещо, което е много интересно. Формула 1 като състезания, като замърсяване, самите състезания, тренировки, квалификации, всичко, е много малък процент от общото замърсяване, което има спорта на природата. Защото тия пътувания със самолети по 5-те континента, 7 джамбоджета пълни с оборудване, обикалят планетата, нали? Те изхвърлят такова количество въглероден двуокис, каквото болидите за 10 години не могат да изразходят. И това също трябва да се реши в някакъв момент. Достъпа до състезанията. Достъпа до състезанията. Това е, което всъщност според мен ги притеснява повече, отколкото самите състезания. Те ще направят така, че наистина да има такива двигатели. Въпросът е с какви самолети ще пътуват. Или какво кораби с платнали ще ползват, нали? Те трябва да тръгват за септемврийското състезание. Просто всеки варианти има. Не знам. Но има, в това нещо ще се постигне. И цялата ФИА, то не е само Формула 1, цялата ФИА работи в тази посока. Тя е голяма организация, наистина. Това са 149 държави, клубове, сериозни, които наистина са силни и голяма част от тях са и много финансово стабилни. Нали? Не говорим за себе, а говорим за сериозни компании. Здравейте на всички. Радвам се, че повече от 25 години ви гледаме на екран. Дай Боже, минимум още толкова. Имам два въпроса към вас. Ясно е, че в Сливен писта за Формула 1 няма да има. Да. Въпросът е какво се случва с Турция, която ни е най-близо. Дали скоро ще има. И другия въпрос, малко така да ви върна в миналото, когато се състезаваха Шумахер, Хил, Вилньов и който, нали, от близкото минало и най-вече визирам състезанията на мокро. Помним и състезания в Белгия, в, нали, които станаха доста катастрофи. И сегашните състезания на мокро. Можете ли да ги сравните? И въпрос е, има ли смисъл от старт с зад кола за сигурност, което абсолютно обезсмисля самия старт. Значи, първо за Турция. Ми, за съжаление, няма перспектива Турция да стане отново домакин. Причината е в това, че турците не са склонни да плащат тези свръх високи такси за домакинство, които други държави с удоволствие приемат. Защото, примерно, ЕСА Бахрейн, за да са първо състезание, освен всичко друго, платиха такса 35 милиона долара, такса към ФИА, само за това, че са домакини на първия старт. Нали? Стандартната такса приблизително е 25 милиона долара, всеки един домакин, с изключение унгарците, които преди много години си подписаха договор, примерно плащат 18 милиона. А турците, когато построиха тази прекрасна писта, това беше една друга част, така чисто политически. Ердоган се опитваше Турция да влезе в Европейския съюз, да я приобщи към по-така западните ценности. Построиха пистата, таксата им беше 15 милиона и в момента, в който им изтече първоначалния договор, Бърни поиска да увеличи на 18 милиона. На което турците му казаха, че те нямат възможност да платят тия пари, защото състезанието не е достатъчно посетено. То реално българи, гърци, румънци имаше повече, отколкото турци на това състезание. На което Бърни им отговори, че това е техен проблем, че те не го популяризират достатъчно добре, че това, което правят, е неразумно. Политически вече картината беше почнала да се променя. Те направиха един страхотен гаф с това, че качиха президента на турски Кипър да даде
купата на победителя, мисля, че Маса беше, не помня вече. И го представиха като... президент на Кипърската, което беше голям политически скандал. И полека-лека някак си интереси от двете страни се загуби. Защото пък стигането на формулата до Истанбул беше сложно, чисто логистично. Значи, те изпращаха едни кораби, които да влезат, да разтоварват оборудване, за да не го правят със самолети, което е скъпо. Пътуваха едни камиони, даже минаха през България. Предходното състезание, примерно, беше в Австрия. И това всичко малко или повече ги натоварваше. И при положение, че турците не бяха склонни да дадат тия пари, които Бърни искаше, той каза, много съжалявам, момчета, що аз имам други кандидати. Тогава, между другото, използваше и Румен Петков, нали, като някакви... Да, ето, видиш ли, аз ще отида в България, което беше абсолютно невъзможно. И тези неща в крайна сметка много лошо се отразиха, защото тази писта е фантастична. Porsche сега купиха в участие, ако не се лъжа, в самата собственост на пистата. Там има пилотиране, школи, неща. Използвайте пистата. Формулата отиде там в пандемичните години, когато таксите бяха съвсем различни. Там по-скоро беше те да ти дадат пари, за да организираш, както и на Хокенхайм се върнаха. Но, за съжаление, няма добра перспектива, че ще има промяна в това нещо, като домакинство отново, което е лошо за нас, защото Турция е супер близо, страхотни състезания ставаха и така. Добра част от годината също. Ами да, прекрасно беше, но аз мисля, че нямам пропуснато състезание в Турция, но имаше уикенди, в които дори в азиатската част, където предпочитахме да сме, да не минаваме мостовете всеки ден, то не се усещаше, турците не се вълнуваха от това. Те гледаха, примерно играха Бешикташ, Галата, Сарай, нали целият град беше полудял някакъв матч в събота вечерта. Това, че има формула, но просто, за съжаление, не е добре. Сега, примерно Баку, които са близки като, как да кажа, като тип хора, там нещата са други, защото там е държавна политика. Нали, там просто целият град, то първо се затваря, нали, се затвори булевардите и всичко останало. И там не може да няма, макар че и там има празни трибуни, защото пък билетите са им супер скъпи на хората, но по друг начин стоят нещата като организация. Значи, ако Ердоган беше казал, оставаме, защото арабските страни говорят, по такъв начин Бахрейн почти няма публика. Но това е най-голямото събитие в тази малка държавица, нали, то Манама 1 милион души. И те няма. Те имат един икономически форум есента и формулата им е състезанията за дъжд на дъжд се променят до толкова, доколкото колите се променят, пилотите се променят. Все пак, мисля си, че сегашните пилоти са много по-подготвени във всяко едно отношение от пилотите в миналото. Почти няма такива, които правят груби грешки и на дъжд. И състезанията може би са малко по-равни. Предвидими може би също. Да. Може би отборите работят по-професионално. Поне така ми се струва. Не, това, че има дъжд някой път, преди означаваше със сигурност, че има хаос, че има разбъркване на картите. Сега не е така. Мисля си, че всички малко по-професионално подготвят нещата и сякаш по-спокойно. Така си мисля. Това ми е така първото впечатление от разликата тогава и сега. Но сегашните пилоти като цяло са изключително добре подготвени. Пак се връщаме, нали, към картингите отвънка. На времето имаше много пилоти, които стигаха до Формула 1 по различен път. Примерно Дейман Хил, Педро Лами, си спомням също, кой беше още, Тиаго Монтеро. Тиаго Монтеро дойде във Формула 1 от състезания с туристически автомобили. Такива случаи в момента няма. Тоест, той имаше някакви дупки такива в подготовката си. Дейман Хил също в състезания сме виждали как просто нямаше този опит натрупан в картинга и в малките формули. И окей, страхотен талант, бързина, виждане, техника, разбиране, обаче имаш пропуски. А сегашните са всичките са от деца само за това. Благодаря за въпроса.
Заповядайте. Аз съм. Здравейте. Бих искал да ви питам пак за този аспект на спорта, т.е. пистите. Какво мислите за пистата във Вегас? Чисто като зрелище ще предоставя ли така хубаво състезание? Друг въпрос, пак свързан с пистите. Какво мислите за статута на легендарни писти в Европа, които може би следва тенденция да не ги виждаме в близко бъдеще? Ами, за съжаление, пак въпросът е за пари. Нали, Вегас са готови да платят някакви колосални суми за това да направят това домакинско състезание, което мисля, че трябва да е последно късно през нощта в събота, т.е. рано сутринта в неделя ще го гледаме ние, за да може да бъде в уикенда. Колосални пари ще дадат, защото и ще спечелят колосални пари. Значи в момента има пакети за Вегас, за наблюдаване на състезанието, 25, 50, 60 хиляди долара за някакви апартаменти, от които се вижда. В Баку същото нещо човек може да го направи за 1000 долара, нали, примерно. Така че това е, което движи формулата, тъй или иначе. Винаги е било така. Екипите в някаква степен, нали, пилотите особено казват, окей, аз любимата ми спа или еди какво си. Да, да, обаче екипа казва, да, окей, ми ще получим до година още 20 милиона, ще отидем, ако трябва, на Луната да се състезаваме. И точно тая политика всъщност води до изчезването на европейски състезания и влизането на все повече състезания, които са на някакви екзотични места, скъпи за посещаване. Те разчитат на това, че европейците, феновете, нали, са холандците, които обикалят света, са готови да дадат всичките пари, за да бъдат където и да било. Но за момента това според мен е тренд. Значи има в момента такъв един укол към това да се правят състезания скъпи, безумни. В момента най-евтиният билет примерно за Майами 1800 долара, ако влезете в сайта на Формула 1. Пистата е пълна в същото време и те искат да използват този интерес. Европейските писти, които са частни, нали, в Европа не е емира, който решава кралицата или краля сега в Англия да даде тук едни пари, за да има Формула 1. Силвърстон като една организация самичък трябва да си направи разчета, да си покрие разходите и да плати въпросната такса. Той не може да го направи. Нали? В Белгия, примерно, Спа, цялата област там на Лония, всичките неща събират пари, пак не могат да дадат толкова, колко ще даде Катар. Унгария същия? Не, Унгария, понеже за сега е договор, те при тях е за още няколко години, но правителството, следващия договор, аз съм сигурен, че няма да даде правителството, така както по времето на Соца. Но той там имаше и взаимен интерес. Нали? Формула 1 искаше да пробие в Соца. Те затова и ако Сливен беха направили пистата, щеше да има състезание в Сливен, но нашите просто се забавиха. Така че това е по въпроса. Жалко е, но е факт. И то е пак проистича от това, че всичко става все по-комерциално. Но самите отбори, самата формула печели от това. Те, ето тази политика, за която си говорихме, нали, че преди отборите бяха само губещи, сега не е така, сега отборите са печеливши. И включително Монте Карло ще плати такса вече. След като толкова много години Монте Карло не плащаше 1 долар, цялата инфраструктура обаче всичко се изграждаше само състезанието, нали, включително примерно излъчването си го поемаха техен екип. Сега тия неща се променят, те трябва да платят, защото иначе щяха да ги извадят и тях от календара, колкото и да е странно. Нали? Защото те казват, окей, Монте Карло, нали, лъскаво, страхотно състезание, ама ние вече си имаме Майами, ние вече си имаме Лас Вегас. Ако искате, това са нашите условия, окей, Монте Карло ще плати, да речем, 14 милиона, ако не ме лъже паметта. Но 14 милиона, сега за Монако 14 милиона не са много пари, но крайна сметка, защо да ги даваш, нали, когато може... Не си ги дава толкова дълго време. Никога не си ги дава, нали, просто. Така че това е ситуацията и според мен това, което ще се случи, нали, като пряк отговор на въпроса, е, че ще почне да се редуват. Значи ще има една година Белгия, една година Германия, една година, примерно,
Монако, другата година Франция, нещо такова ще бъде в Европа. Но такъв е, то света е такъв. Европа отдавна не е център на планетата. Големите пазари са Азия и Щатите. Близки изток също. Това са пазари за всичко, което Формула 1 рекламира. От скъпи часовници до луксозни коли. Арамко. И Арамко. Арамко е основен спонсор на Формула 1. Не само Арамко, всички тези компании. А всички компании, това, което си говорихме преди малко за горивата, Shell, Mobil, всички работят по такив тип синтетични горива. Което също ще им бъде връзката с бъдещата Формула 1. Да попитам, наблюдаваме тенденцията за все повече и повече състезания. Докъде мислите, че ще стигне това нещо като чиста бройка състезания в крайна сметка в един сезон? Е, разбрали са се за 25. Значи, тази година трябваше да са 24. Разбрали са се, че тавана ще е 25. При 52 недели в годината, много кратки тестове. Сега, това, което може да се очаква при 25 е, че още веднъж и още веднъж мислят за промяна на формата. И евентуално някакви по-кратки състезания, но нито един домакин пък не иска кратко състезание. Защото всеки ден са ти пари. Значи билетите за Silverstone, примерно за тази година, за четвъртък, когато реално не се случва нищо, но окей, има сесия за автографи, или някаква обиколка, там си, са си доста скъпи. Те са колкото едно време бяха билетите за състезанието. Така че не знам, но 25 мисля, че е тавана, до който в момента пак така тази така организация от отбори, от ФИА от една страна и от Liberty Foam, респективно от друга страна, са се споразумели. Благодаря. Спирайте, вие бяхте. Здравейте, радвам се отново да съм тук, както и есента. Имам два въпроса, като единият е и към Траян, но първо ще започна с това. Какво ви е мнението за назначението на Андреа Стела за шеф на Макларан? И вторият ми въпрос е, споменахте преди малко, че сте били няколко пъти в Турция. Въпросът ми към двамата е, кои са ви любимите състезания, на които сте присъствали? Като за Траян имам едно предположение. А то е? Гран при на Турция 2010 година. Ето да почне той. Гран при на Турция 2010. Тя беше прекрасно състезание и емоцията в него. Значи аз спомням още преди началото на уикенда, Уил Бъкстън, който сега е много популярен за това, че е водещото лице на Формула 1 в YouTube и той води де-факто цялата продукция. Тогава той беше главен редактор на едно от списанията на... Забравих името, не е от такова значение, но тогава с него преди уикенда си говорихме, аз му казах за това, че виж сега, това е Гран При на България, което се провежда на Истанбул парк. Ти какво имаш предвид с това нещо? И аз викам, изчакай, разговора беше в сряда. Аз викам, изчакай до петък, до събота и ще забележиш това, което имам предвид. И когато настъпиха събитията в уикенда, прес-центъра беше така разположен по-в ранната част на боксовете, на питовете и имаше много добра гледка към последния завой. А всички знаем, че всъщност трибуната на последния завой беше особено емблематична, защото там бяха абсолютно всичките знамена наши, бяло-зелено и червено. Тя цялата трибуна беше в бяло-зелено и червено. И аз така му показах, викам, знаеш ли това знаме на коя държава е? Нали? И той така, сега ти какво имаш предвид? Не, викам, ако не знаеш, нали, отвори в Google и той, ма чакай сега какво имаш предвид? Викам, това е знамето на България. И той беше така цялото време, вика, ма тя наистина цялата трибуна, верно е ваша. И аз викам, добре, сега да се обърнем, защото погледът беше такъв, че последния завой беше в тази перспектива. И аз му казах да мръднем малко наляво и отиваме към централната трибуна. На централната трибуна най-долу, точно до старт-финалната права, по протежението на правата, тя също беше цялата с български знамена. И аз от тогава му казах, нали... Оттам тръгна и тази закачка, или така да се каже, тема, която ние винаги засягахме в последствие, нали? За това, че
гран-при на България, всъщност е в календара с една писта, която не е на територията на България, но е, нали, много близка до нашите сърца. Така че Турция определено беше едно от страхотните изживявания, но и много други. Аз винаги съм бил много свързан емоционално с Нюрбургринг, като локация, като цялата атмосфера, която носи планината, гората, историята на трасето. Там също ставаха изключителни състезания. Няма да забравя Унгария 2009 също, с инцидента на Фелипе Маса. Кадрите, които бяха. Това, което много колеги говорят за него, че има едни особени моменти от историята на Формула 1 и от историята на състезанията, в които абсолютно всички се смълчават. И като го изживееш на живо, е наистина е смразяващо. Защото знаеш, че ако падока замлъкне в един момент, става въпрос за много, много тежък инцидент. И ситуацията с Маса беше ужасяваща. Аз имах просто възможността, Любо Асенов, нашия колега, беше тук фотографа, с него бяхме заедно тогава, имахме възможността в началото на питлейна беше площадката на медицинския хеликоптер. И аз изпомням, беше по права линия, имах късмета просто да видя един кадър, който стана много популярен след това с изражението, което имаше Маса точно преди да го качат на медицинския хеликоптер. Това беше една изключително особена емоция. Така се надявам и да не я изживяваме никога повече, разбира се. Така че това също е едно от състезанията, които могат да бъдат, да бъдат изтъкнати. Победата на Марк Уебър на Нюрбургринг в дъжда беше също феноменална емоция. Но от всичките за мен остава един спомен. И той е Турция 2009, годината преди вие тази, която споменахте, с Дженсен Бътън. Това беше, между другото, всъщност и първото интервю, което имах възможността да проведа, и беше в четвъртък. Страшно много пилоти, страшно много колеги. И аз за времето си, нали, казвам се, трябва да задам въпрос, нали, за това съм тук, но емоцията е прекалено голяма. И се чудих кой да бъде първия. И така се случи, че така бяхме разположени в падока, че беше Дженсен Бътън. Той преминава така през всичките колеги. Тогава голямата тема беше, всички му задаваха това ли е годината, ще станеш ли шампион, спечели пет от първите шест състезания, това ли е мига. И той някакси започваше да отговаря много бланкетно на тези въпроси. Аз се чудих от цялата тази журналистическа върволия, кой да бъде въпроса, който да му задам и който поне да извлечем нещо повече от него. И тогава спомням, че въпросът, който му зададох, е: а как се чувстваш да бъдеш лидер в първенството? Нали, на което той така първоначалната му реакция беше, защото той гледаше надолу. Той познава огромната част и от колегите, така или иначе. Реакцията му беше: погледна отгоре додолу ми изгледа. Погледна микрофона, оранжевия, тогава бяхме по TV7. Нали, микрофон и цвят, който и той не познава. Изгледа така, усмихна се. След това стана сигурно около 20 минути, говорихме в кошарката, както го наричат, The Pen. И момента, в който се включиха и останалите колеги, нали, виждайки, че динамиката на разговора просто беше добра, беше нещо, което със сигурност ще помня за цял живот. Да, не знам състезание кое ми е любимото. Аз мисля, че няколко пъти съм отговарял на такъв въпрос. Всяко състезание си има, как да кажа, специфика. Има си различен чар, по различен начин човек отива на него. Нали, едно е да отидеш в Сингапур, в големия град, съвсем елегантно облечен, нали, друго е да се качиш в Спана в гората, нали, където е кално и тя се на някое дърво. Или да излезеш от паркинга на Силвърстон. Да, или да излезеш от паркинга на Силвърстон, као до ушите. 2001 година си спомня това състезание, което беше тогава. Това е едно от състезанията, които за малко щях да изпусна, нали, защото те отвориха паркингите и целия Лондон и всички зрители тръгнаха да отиват. В момента, в който първите коли влизаха в тревата, потъваха и оттам насетна опашката беше до магистралата. И просто е уникално, но това е страхотна атмосфера. Силвърстон също е страхотно състезание, много хубаво. Просто е много различно. Всяко нещо е и според хората, които искат да бъдат на едно или друго състезание. Монте Карло е един тип изживяване, Австрия е друг тип, коренно различен, може би. Абу Даби е също приятно, хубаво състезание,
късно следобед, така целият ден е свободен преди това. Наистина е различна атмосфера и публиката е различна. Макар, че са холандците са навсякъде, така че не е много различна. И така. Просто зависи навсякъде. Унгария също. Унгария си едно прекрасно лятно състезание, което хората така малко почнаха да пренебрегват. Нищо, че ни е най-близо. Монца, да не говорим, но на Монца се вижда малко. Реално хората, които отиват на Монца, Монца е супер бърза писта. Има реално две хубави места, на които можеш да гледаш, нали, на Ретифилио и на Първия завой. От друга страна, атмосферата е невероятна. Близо е, удобно е. Валенсия беше отличен домакин. Валенсия беше страхотно, да. Валенсия беше много хубаво състезание. Валенсия беше също в самия град, удобно. Но не мога така да откроя. Щатите, между другото, също са страхотно място за състезание. Остин е супер. Мексико е в самия град. Той е все едно в Парка на свободата. Или писта. Тук Борисовата градина. Има писта, две спирки на метрото, двата края. Те си изсипват. Той е огромен град. Вътре в самата писта има игрища, има тенис кортове, неща. Буквално за минути след това всичко може да се пръсне в града и въобще не се усеща, че има състезания, което са били 200 000 души. Но така е. В същото време, нали, има задръствания, зверски, примерно. Имола е ужасно. Имола е в града. Също много хубаво място. Прекрасна е, но тя е стара писта. Няма такава инфраструктура около нея, каквато има около модерните писти. Няма паркинги. Достатъчно. Курасаните в Монте-Карло за по 20 евро преди 15 години. Да, миналата година беше ужасно скъпо в Монте-Карло, просто защото света беше избухнал, всички хора след пандемията искаха да видят отново заедно и цените бяха вече ужасящи. Така че, да, това също има значение. Просто. Но те като цяло билетите поскъпнаха неимоверно, което не е добре. За формулата от друга страна интереса наистина е такъв, че се купуват. Аз не мога да си представя. Билетите за Силвърстоун свършиха за някакви часове. Зелените площи бяха по приблизително 300 паунда. В миналото хората не биха купили такива билети, но интересът е много голям. Просто е много голям. А американците в момента в самите щати го направиха така, че да бъде вече престижно да си бил на това състезание. Не, че половината въобще не знаеха за какво става дума. Нали? Мартин Брандъл, като ги интервюираше, те въобще просто те не знаеха на какво са попаднали, но беше важно да са там. Така че... Благодаря много. Така е. Има ли още въпроси или тук да теглиме? Траян ще тегли лотарията след малко. Да. Да, заповедайте. Здравейте. Също искам да ви поздравя вас и целият екип за това, което сте направили и продължавате да правите за нас, феновете на Формула 1 в България. Два въпроса, ако позволите. Първия, така или иначе, заговорихме за Андрети, за Луди, за възможността да влязат в Формула 1. Как е положението при Hyundai и може ли да се счете като факт назначаването на Cyril Abiteboul за наистина сериозните им намерения към това да влязат в Формула 1? И вторият въпрос е малко така свързан с историята. Знаеме, че за всеки един отбор като топ приоритет е да се здобият с предимство, което другите отбори нямат. Вярно ли е, че през 99-та година, сезон 99-та, няколко отбора са разбрали за механизма, по който се дава старт и начало на състезанието? И възможно ли е състезанието в Европа да е този момент, в който FIA разбира, че някои отбора са така научили методиката? Благодаря. Първо пропуснахме да отговорим на въпроса за Макларен, извинявам се, за Андреа Стела и това ще направим връзката с Ауди. Андреа Стела, според мен, е временен шеф на Макларен, защото той не се чувства комфортно в тази позиция. Той си е класически инженер човека,
и трудно е да си го представим в тия политически игри, които трябва да играе един тим шеф. Според мен Зак Браун го сложи просто за да затвори дупката, която се отвори след напускането на титулярния шеф на Макларен, който пък той нямаше как да не пусне, защото още с ангажирането му той му беше казал, че в момента, в който Ауди Порше, респективно Volkswagen Group ме извикат, отивам. И оттам вече към Hyundai. Hyundai имат и ресурса и потенциала да участват в спорта. Нали? Достатъчно мощна компания са, но честно казано, аз не знам те да имат подобен интерес реален. В смисъл, те също както Ford проучваха възможно ли е. Сега, особено при положение, че Ford взеха тая възможност, която се отвори около Red Bull, Hyundai трябва да хвърли много повече средства, евентуално, за да постигне подобно участие. По-скоро, според мен, ако решат да използват спорта като някакъв маркетингов инструмент, с който да продават повече коли, ще насочат още усилия в ралитата, за да успеят. Защото не е реалистично да тръгнеш да правиш нещо самостоятелно, още повече ти няма с кого да го правиш. Нали? Единствената, пак казвам, единствените опции горе-долу, евентуално да купиш Уилямс, ако Дори от Анти го продадат, или да купиш Алфа Таури, ако Ред Бул ти го продадат. И тогава да почнеш, но според мен не е реалистично. И ти би трябвало вече да си го направиш, защото 25-6 година не е толкова далеч във времето. Всички работят вече по тия проекти. И ти трябва да си много по-назад, ако решиш да участваш. Така че не мисля, че това се случи. Другата част от въпроса беше... за 99-та. Да, имаше и такъв въпрос, изпратен на почтата ни. И честно казано, аз не си спомням цялата сага тогава, каква беше. Знам само, че се говореше за това, че те броят или по някакъв начин улавят сигнала, който е... как беше точно между стартера, този, който дава сигнала, и появата му. Не знам, мисля, че това сега се прави по електронен път, смисъл няма никакъв начин, по който ти да ловиш някакъв сигнал. Компютъра избира, те са между 0,5 и 30 секунди след изгасването на последния сигнал, когато загасва последната светлина и ти трябва да стартираш. Имаше такова нещо, наистина, съжалявам, обаче не мога да си спомня точно каква беше историята. Дали улавяха нещо през радиото, имаше такъв момент, но самото състезание си беше валидно, смисъл никой не бяха дисквалифицирали, точно на Нюрбургринг беше, да, за това, че част от отборите успяват да стартират по-добре, хващайки един вид момента, в който се подава сигнал за изгасването на последната светлина. То даже тогава не помня дали нямаше още и зелено да светне. Просто тогава имаше, нали, в уния години първо светваха червено и след това зеленото. Такъв беше светофар. Такъв беше и на нашия куп едно време, 99-та година. На Веслец. На Веслец, да. Съжалявам, но не мога да си помня това добре. Трябва да се чете. Ми добре, да преминем към томбулата тогава. Давай. Разбира се. Като започваме и с първата награда, която е акумулаторната... разбира се. За акумулаторната стъргалка за автомобили ЕДИ 4, любезно осигурена от Герхер България. Победителят е Димитър Димитров. На първата награда. За реплика на автомобила на Шарл Люклер. Помощ от публиката. Иван.
Япаджиев, окей. Майкъл Маси трябва да го е вписал. Не, кажи коя е втората награда. За, моля? Кой печели? За репликата на Шарл Руклер. С оглед на реакцията, вероятно не говорим за фен на Медбул, така че... Благодаря. Един стек Red Bull отива при Димитър Ванкелов. Да изтеглим две имена сега за две шапки на Льюис Хамилтън. Благодаря. Първата отива при Андрей Тодоров. И втората при Петър Кабатлиев. И автокаталог 2023. Отива при... При всички. Това завърши второто издание на Попитай Тенчев 2. Бяхте прекрасна публика, огромни благодарности за вашата любов, за вашата страст към спорта, нещо с което ние много се гордеем, нещо с което и нашите колеги отвъд нашата държава също са изключително добре запознати с това и се надявам следващия път, когато се видим, да бъдем на Попитай Тенчев 3, нали така? Много благодаря на всички, че дойдохте, че си отделихте от времето. Много благодаря на Траян, защото отново е прекрасен водещи колега. Благодаря на всичките си колеги, с които толкова много години работиме, за да постигнем това, което, надявам се, ви харесва. Благодаря още веднъж и до скоро. Благодаря.